Ремонтните дейности на пътя между Хасково и Кърджали са започнали на 1 октомври. Машините и тежката техника са струпани в района на отбивката за село Войводово. Там ще се изгради кръстовище и идеята е да се обезопаси участъка и да се намали риска от инциденти. Уширения се правят от двете страни на път, на съществуващото пътно платно с размер до от 0 до 160. Така че най-широката част на допълнителното платно ширината ще е 3,20. Дължината на участъка, който ще се ремонтира, е 222 метра. Поръчител на строителството е Агенция Пътна инфраструктура, а изпълнител фирма АБ. Оттам са стартирали дейностите едва сега, за да не натоварва трафика по отсечката Хасково-Кърджали. Временната организация е изпълнена по проект и е приета от КАТ и от агенцията. Така че за сега нямаме проблем с временната организация. Работя се в банкета и извън пътното платно, така че не пречим на движението. Очаква се дейностите да приключат до 45 дни. След края им на пътя ще има кръстовище към село Войводово, с лента за завой наляво и още две за двете посоки.